Добро утро, часът е около 10. Днес не само ще се запознаем, но и ще прекараме целия ден и нощта при племето Коги. Последните оцелели от цивилизацията Тайрона. Предстои ни 3 часа ходене, докато стигам до мястото, където те пребивават, което се намира в планините на Сиера Невада, в северната част на Колумбия. И да, това, което чухме всъщност за тях е, че поради това, че са се преместили да живеят в планините преди много време, всъщност са избегнали преследвания от испанските колонизатори. Укрили са се в планините и са си останали там да живеят, което ни загатва, че нямат особено много връзка с света отвън. И така, да видим, много вълнуващо. За първ път в живота ни отиваме и ще спим при местно племе. Como se llama usted otra vez? Yo me llamo Munsegacha. Munsegacha. Sí, bueno, en castellano se traduciría como amanecer. ¿Qué dice hola en tu idioma? Bueno, en nuestro idioma, hola no existe. ¿No existe? No existe. ¿Qué? Nosotros nos, como la comunidad Kogi, se saluda con la coca. Bueno, ¿sí? Yo tengo la hoja de la coca aquí y él también tiene la hoja de la coca aquí. Oh. Hacemos un intercambio, yo abro mi mochila, cojo un poquito y se la doy a él. Ya, eso es como una ola. Значи вместо да си казват здравей, как си, те просто си разменят листа от кока. Това правят племето Коги, вау, не мога повярвам. Какво чухме тук? Pueden llamarme Julián. Julián. Ah, bueno, Julián. ¿Y tienes 18 años, sí? Tengo 18 años. 18. Estoy curioso, estudiaste español en la escuela, pero la escuela indígena solo por Kogis, sí. ¿O la escuela por toda la gente? Pues estudié 5 años en la escuela allí en la comunidad Kogi. Y después me trasladé porque allá solo dan hasta primaria. Entonces, para estudiar bachillerato me trasladé acá abajo. Luego fui a Bogotá a hacer unos técnicos. Luego me vine. El año pasado, en marzo, fui a Europa a viajar. Y después me devolví. ¿Y qué parte de Europa? En Barcelona, en Asturias, en Portugal. Me gusta mucho. Bueno, esta es una comunidad pequeña que tiene 25 habitantes. La comunidad está formada, bueno, se está organizando más así con el turismo. Los 10% se le está quedando a la comunidad como para tener recursos para hacer escuelas. ¿Y ustedes usan electricidad, sí? Compraron la placa solar. Ajá, placa solar. Sí. En la comunidad de Kogi tuvo 1500 familias. Bueno. ¿Y eso mono es por este camino? Ah, pues. Claro. По-друго разказа ни как избират своя лидер, учи известно време и този, който почне да се справя най-добре, съответно почва да работи нещата, които е учил и ако се справя добре, става лидер. В общностите, където има повече хора, има повече лидери. Могат да бъдат 10, 15, те в случая са 25 човека горе, така че мисля, че лидерът е само един. Питал го дали могат жени да бъдат духовни водачи и той каза, че могат, но учат различни неща. Това, което може да ти излекува мъжа и това, което вижда мъжа е тотално различно от това, което вижда жената и еднакво ценно. Научат различни неща. Да, всъщност това, че сме тук с тях в момента е доста специално. Ние питахме нашите приятели холандците и казах, че в държавите, в които са били до сега, никога не са имали тази възможност да бъдат с истинско местно племе. Така че това наистина е супер специално. Не е някакъв бук на тур или нещо, което сме видяли в интернет.
много е интересно. Те наистина много работят с другия свят, с духа, с природата. Много добре познават земята си и уважават. Много се радвам, че го правим това просто. ¿Están peligrosas? No, estas no son peligrosas. Hormigas no. Okay. No pican, no hacen nada. No. Ah. Hola. Buenas. Ik kom bovenaf met het pink hier. Ja. Това е круша. И това е цветето на крушата тук. А къде са плодовете? Не знам. Ти изядам и си. И донде стан лес фрутас? А стан флоресен да пена. Добре, сега разцъфа това дърво и след може би месец ще има круши. Навънка е 35 градуса. Ние продължаваме с похода. И искам да видите нашия човек. Как е? А? Ала далеч? Искам да видите нашия човек как е облечен. С дълги ръкави, с дълги панталони, с дълга коса, с бутуши. И хич не изглежда да му е така топло, колкото на нас. Не спират да ме хапят. Esta es la flor de la maracuya, de la montaña. She's hissing! Ay, así un suéter. ¿Cuál es mi nombre en Kogi? Pues, tu nombre en español es Julián, ¿sí? Y en Kogi, dime la primera palabra. Letra. M. M. Mono. U. Mu. Mu. Ñ. Muñ. Z. Ah, Muñ es... Munze? Aha. Munze. Munzerat. Munze gacha. Munze gacha. Mucho gusto, Munze gacha. Mucho gusto. Значи той се казва изгръв на неговия език, на Коги. Аманесер е изгръв. Мале хора, както беше супер топло изведнъж. Аз изобщо не усетих как попаднахме в мъгла. И вече изобщо не е топло. А нашия човек, нещо, че има проблем с коляното, се опъна за 7 км поход. Макар, че той... Него са го евакуирали от Еверест с хеликоптер. Така че това май не е нещо много специално за него. Дани, how do you feel? Feel good. You need a helicopter? No. We can call the only helicopter from Bulgaria. To arrive. Yes. With your insurance we can pay it. Yeah, of course. Каза, че тук няма големи дървета, ми са ги изгорили, за да си засадят юка и други неща за ядене. Да. Сериозен огън е било това. Уоу. Вижте за какво става въпрос. Всичко е черно. Стигнахме. Вау, къде живеят Коги хората? Вау. Буено. Вау. Esto es nuestra habitación, ¿no? Sí. Gracias. Да. Да се разходим малко да видим какво има тук. Wow. Ah, sí, como
Este es лимон? Наранха. А, наранха. Да седнем и там и да си поръчаме обяд, аз така разбрах. Ага, окей. Добре, нарязали са ни диньо. Оля. Не знам защо казах оля. При положение, че ни обясниха, че те не си казват оля, а си разменят листа от кока. Но ние нямаме. Muchas gracias, buenas. Qué amable. Perdón, ¿cómo se dice esta comida? Esa bandeja? No. Малко прилича на бандеха паиса, което хапахме доста до сега в Колумбия. Но няма месо. I think it's missing the meat here. Yes? I don't think so. Ай, не сега какво се хапа тук. Това е бобче с картофки. Аз му забравих името на момчето, как беше. La comida típica. La comida típica. Sí, y todas las cosas que hay, lo ves, son de aquí mismo. Vamos a probar. Ajá, aquí. Ajá, probar. Ok, pero primero. Hay que probar. Sí. Wow. It's sweet or? I don't know. I've never tried anything like this before. ¿Y qué es esto? ¿Cómo se dice? Es la sopa de malanga. Sopa de malanga. Es como yuca. Es como yuca, sí, sí, sí. Wow. Ами... Аз едвам го преглутнах това. В смисъл... Много... На комида много, на сирна. Много не е моето нещо. Като варен картоф. Абсолютно без... Аха, това е юка, си. Este es malanga. Malanga? Bueno, bueno. Вау. Има парчета вътре, като варен картоф е. Малко по-друго. Харесва ли ти? Много е безвкусно. Няма никакъв вкус. За мен имаше вкус. Малко на... Пот. Не, на мен не. ¿Usted entiende un poquito inglés o no? Sí, algunas palabras. Algunas palabras. ¿Vas a probar decir algo? No te preocupes. Pienso que lo hablo mal. Entonces... Uh-huh. Nosotros hablamos español mal también, pues. Hay unas comunidades que son muy antiguas y muy cerradas que no permiten entrar. Como el turismo, no les gusta nada eso. Tengo cuatro hermanos. ¿No, Fiat? Не с Мартин. За Ананке Виши Ролер реше? Генха Ла реше. Си? Ес буено, си о но? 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 Un poquito. Un poquito. Не с Мартин. Си? Хай Минха Виши Ну Геша Ла. Zen Nakhlesh. Zen Makhlesh. Nakhlesh. Nakhlesh. Nakh Makhlesh. Gracias, señora. Gracias. Bueno, ella es mi mamá. ¿Tu mamá? Ella nos va a estar aquí cocinando. ¿Sí? Hoy, mañana. Cualquier cosa que necesiten, con mucho gusto pueden acercarse a ella. Bueno, bueno. Nes Martín, señora. Que Nekhalesh. Olga Lagajok. Sí. ¿Qué es esto? Ah, Olga. Olga. Es una fibra. ¿Pueden tocarlo? Una fibra de árbol, sí. Es una fibra que de pique. Sí. Fique, ahorita miraremos la planta. Ah, y este, y así se hace. Oh. Uh-huh. Muy naturales. Esto es, ¿cómo se llama este? Este color. Naranja es para mí. ¿Cómo? Nocta. Sí. Y este fique sí lo consigue por acá. It's like here, yes. Значи това правят травници и му казват нокда. Така е оранжевият цвят на английски, т.е. на кълги език.
Lo recoge. Wow. А напитката е много вкусна. И кесеста бебида, агуа панела? Агуа панела. Очаквали ли сте, че при племето Коги ще има кофи за рециклиране? Ама всъщност има логика, защото те са препарати с това, което са на природата. Имаха контакт. Днес Мартин. Днес Мартин. И кому се яма устет? Игнасио. Игнасио? Ме густа ту номре. Игнасио. ¿Cuántos años tienes, Ignacio? No sabe. ¿No sabe? Esta es la cáscara de esa, del árbol que les dije. O sea, le quitan esta cáscara con un machete. Luego los traen y los aplastan. Y también está la cúrcuma. Eso hace que no se le despegue el color. Este color. Cúrcuma. Cúrcuma, sí. Това е фика. Като това е малка. Това е растението, от което се прави материала за чантите, които си плетат тук. И явно е изключително здраво. Уеле ста планта. Coriander. No. Culantro. Cilantro. No. Sí. No. Your favorite. Yeah. Le llaman. Oh! Oh! It smells so good. Él lo quiere mucho y él hace miedo. Tengo miedo. Tengo miedo de cilantro. Oh, but this is so tasty. Tasty? Oh, this is the best. No, it smells very strong, yes. Yeah. Wow. This, con menta. Menta es otra. Ah, es otra. ¿Y puedo probar? Sí. Oh. Pero cuando se cocina, es, ya es muy diferente. Bueno. Значи, това нещо правят чай. И когато си много изморен и те вдигам, но като го ядеш така, не е толкова, не е същия ефект. А си са las hojas del fig. И para sacar la fibra, tengo que colocarla aquí y doblarla por acá. La, bueno, sería más donde hay una clima más caliente. Wow. Damos la otra vuelta. Oh. ¿Puedo, después... ¿Puedo tocar esto? Sí. Sí. Ah. Wow. Mocre. Wow, me toco zdravo. Este color me gusta mucho. Ah. Y mirishe. Mirishe na kartofi. Пробай го. Да, на зеленчук. Той като го правиш изглеждаше доста по-лесно. Окей, who wants to try? I'm just leaving it so everyone can have it. Otherwise I'll do it for 2 seconds, you know. Wow. Good job. Wow. You should stay and live here. Yeah. Е, не, не бих. Това, добре, сега ще ви кажем тук. Ето тази къща не е само от цимент, ами от почва и вода. И е много здрава каза. Да си знаете. Много горс кафея цвят. И мирише много свежа. Esto es increíble. Sí. Какво е това сега? Това дали е джинджър?
It looks like it, but I'm not sure if it is ginger. Wow, this donkey is having a fun time. It's not ginger, yeah. The healthy yellow one from inside, maybe. Which yes, one? I don't remember. Have we seen it? Curcuma. Ah, curcuma. Turmeric. Yes, it's curcuma. Oh, wow. The colors clear the curcuma. Buenas. Buenas, buenas. Esto es un hospital. ¿Es hospital? Ah, yo soy médico. Ah, bueno, bueno. Sí, en realidad, bueno, está un poco desorganizado. Árnica. Eso es parte del trabajo, ¿no? Todos los días le vamos enseñando un grupo de plantas y vamos así llenando la farmacia natural. Ah. Y aquí están otras, que son las clases, ¿no? Estas son las clases que mañana son otras clases, le vamos a enseñar. El uso del aguacate, la manzanilla. Esta es una técnica para secar la... Esto se llama cúrcuma. Muchas gracias, señor. Muchas bueno, gracias. Es muy interesante. ¿Solo con plantas aquí? ¿O? No, no. También se usa la medicina convencional. Sí. Pero como hay a veces hay muchos faltantes de ese medicamento, usan... las plantas medicinales, además que esa siempre ha sido su medicina, la medicina ancestral de árnica. Ето, Дани, даже се възползва от болницата в мястото на Коги хората. Ето са те сложиха дома много, 8 ора. Сложиха му спрей от арника. Или тинктура от арника на коляното, защото го боли. Тинктура, кремче от аруха или лекарство антипломатолог? Ето тази градина взимат тяхната местна медицина. Дани, how do you feel about not giving back to the Kogi society when they want to help you? I would like your to knee. Give them back. Again. But I don't have it on me. So. Oh, come on. Oh, it smells like fire already. Yes. I'm excited for the dinner we're gonna have. Yeah. Are you okay, Laura? Yes. Винаги сме искали да видя как живеят племената в различни държави. Разбира се, поне чак толкова развитите, защото в Европа не знам дали има такива племена все още. Но тук се живее доста автентично и простичко, но хубаво. Ето един представител на Коги племето. И как се чувстваш в Коги обществото вече няколко часа? Супер. Спокойно. Ти даже ги пита дали може външни хора да заживеят тук. Просто ми е интересно как поддържат смисъл, да, дали се съвкупляват само помежду си и така се запазват и се размножават. И какво ти казаха? Ами то просто е много трудно, защото не знаеш езика. Ами тук вече почти се стъмни и ни приеха на вечера. Батериите падат, трябва да ги заредим. Но май ще успеем да снимаме последното хапване за деня. И след това се вгушваме в колибата, където вече имаме огън и ще си почиваме. Gracias. Sorry. Добре, имаме спагети, каймичко, сиренце и това тук не знам какво е. Oh, this is... If someone wants to have mine, like this thing. No, not the cheese. Buen provecho, amigos. Извънредно включване след вечера. Хапнахме спагети, не очаквахме да дадем спагети тук, но ето че имаш спагети с кетчуп и кайма. И това, което ни казах тук, що е, че в съседната колиба започва събрание в момента на всички лидери на Коги хората. И това събрание ще продължи 4 дена и 4 нощи, в които те ще обсъждат важността на Лековитите растения, medicine and plants. Така че ни помолиха, нали, да сме малко по-тихи, защото се случва важен събор в момента там. И така. И това ще продължи цяла нощ. Няма да спят. 4 дни, 4 нощи ще обсъждат растенията. Да. Това е... Да.
Ами добре, ние ще се отправяме към колибата ни да се изгреем на огъня и утре сутрин се надяваме да правим още интересни неща, които да ви покажем и да се запознаем с още повече хора, коги хората. Ами, тук няма мивка, с която да се измием, така че не може да използваме дъждовната вода. Направо не знам как ще се приберем 3 часа надолу. Ами хората, както гледаме... Ой! Ето е ла планта? Си, орегано и арника. Не е спряло да вали... Може би... Не знам... 8-10 часа. Момчето казва, че ще спре. Да, да видим. Ако не, оставаме при коги племето за неизвестен период от време, защото не можем да се върнем по този начин. Имаме 3 часа ходене. Ние ще научим много за растенията и за природата. Hola, buenas. Добре. Зен Джагде. Зен Джагде. Си. Зен Джагде. Зен Джагде. Зен Джагде. Вчера успяхме да видим езика им написан, ами той местния език няма нищо общо с испанския. С кокошката. Чакайте, искам да ви покажа просто езика му. И се чете на обратно, освен това. Това е транскрибиран, може би, на с латински букви, а може би си има друга азбука. Трябва да го видим. Вижте тази дума. Аханашадяма. Кому? Аханашадяма. Ес... que lo para que lo hagan. Hola. Hola. Arroz. Arroz, sí. Esta es la cocina, sí. Esto donde se держат яйчицата. Има си мивка. Ето е люката. Вау, хора, не знам, това... Не всеки ден ми се случва да посетим древно племе, което живее толкова изолирано в планините, далеч от града. Наистина оценявам този момент доста. Да, тук дъждовната вода се използва за всичко. Както аз сутринта използвах да си измия лицето и зъбите, така те използват да мият съдове и за пиене, естествено. Ето как я събират. Има и още доста тенджери на други места, но от тук се вижда само тази. Значи сега ни привикаха в главната колиба, където се случват събиранията на лидерите. Ой! Ще аз си чупа крака. Така че отиваме да видим за какво и да речи, какво ще ни говорят. Poporo? Catalysator for the coca leaf to make it work fast. Voy a enseñar sobre poporo. Somos kogi, pero hablan siempre en español. Sí. Y ustedes no escuchaban mi idioma.
yo hablo en Kogi, entonces Julio hace traducción. Este va creciendo más y más. Esto va creciendo poco a poco. Lentamente. Esta está nueva. Ah, no, este es nuevo. Y este ya tiene que... como un año, dos años. Este es como 5 meses. 5 meses. Mira, allí, este polvo que lleva aquí, y con la hoja de la coca que tiene acá adentro, más la saliva que está mezclado con la hoja de la coca, ya se pinta de amarillo. Eso es que tuvo, eso es que no, no, no. Ahora los chicos solamente reciben el traje, no reciben el corporo. ¿Por qué? Porque están estudiando. Cuando ya terminen el estudio, ya ahí se le da el corporo y ya de ahí sí, ya se puede casarse. Esta comunidad, como les dije, es obligatorio estudiar. Primero, en la escuela del tribu. Segundo, en la escuela de nacionalidad. En nuestro idioma tenemos que saber perfectamente y escribir perfectamente. Porque, bueno, cuando lleguemos a la escuela nacionalidad, allí pues nosotros se nos complica mucho. Allá es muy diferente, todo el día hablando castellano. Pues castellano es ustedes segundo idioma, sí, sí. Pero inglés es... Hola. Oh. Hola. Hola. ¿Cómo te va? ¿Mano? Mano. ¿Y el inglés es más difícil para Kogi o español es más difícil? Porque el idioma de Kogi yo creo que no es similar de nada a inglés o español. Es muy diferente en nuestro idioma comparando con el castellano e inglés. Bueno, si uno se pone al día con el inglés, aprende muy rápido. Pero, o sea, nosotros casi nunca nos ponemos al día con eso. Pesado. Eso, muy peso. Sí. Peso ya como 5 años. Para ellos es muy importante la naturaleza, porque es como la madre. El petróleo es el corazón de la tierra, pero lo que hacen los seres humanos es que quitan todo eso. ¿Y qué pasará con otro 60, 70 o 100 años, ya cuando no exista más petróleo? Ahora pues trabajan para el jardín, para hacer un jardín, echan todo químico para que no se pegue ningún insecto. Pero, o sea, hay algunos insectos que se alimentan de allí. Es como nosotros nos alimentamos
la tierra. Sembramos, cogemos un, nace un plátano, cortamos, lo cocinamos. Pero lo que nosotros hacemos es que no dejamos que se alimenten las abejas, las mariposas, solamente le echamos veneno y toman el jugo o el dulce de la flor, se van y se mueren. Nosotros estamos acabando eso. ¿Y qué pasará si nuestros bisnietos, nietos, nietos quieren ver una mariposa? Ya no existirá más. ¿Y quién los ha acabado? Nosotros estamos ahora. Pensando que tenemos todo. ¿Y qué están pensando es la solución de los problemas con naturaleza? Aunque uno intente hablar de eso, pues que los seres humanos ya no entenderían. Porque ellos están, como te digo, están ciegos. No miran por allá, no miran por acá. Ahora pues cae una enfermedad que uno no se cura. ¿Y por qué? Pues que le hacen daño a la tierra y a cambio de eso la naturaleza les hace daño a ellos. Para que él comprenda que le está haciendo daño, pero no, o sea, los seres humanos no comprendemos. Muchas gracias por todo, señor. Sí, a mí trae. Вече сме близо до финала на нашето коги приключение и до сега бяхме на нещо като лекция, където ни разказаха доста интересни неща. Ние също така преди това прочетохме за това, нали, какво представлява самото племе, как са избягали в планините на Сиера Невада и по този начин не са били преседвани от колонизаторите от Испания и също са живели в изключителна изолация до 80-те години на 20-ти век. Изобщо не са допускали външни хора до племето си, но това се е променило, когато започнали да виждат климатичните промени тук в техните пейзажи, гори, как всъщност са усетили, че земята се изхабява и има нужда от помощ. Тогава е дошъл един репортер на BBC, направили са документален филм, в който коги хората чрез тяхната древна мъдрост и способност да говорят директно с майката природа са се опитали да пратят послание на външните хора, които те наричат малкия брат, докато коги хората са големия брат и са опитали да предадат това знание на нас, външните хора, за това, че трябва да започнем да мислим повече за природата, не само какво тя може да ни даде на нас, ами напротив, какво ние можем да дадем на нея и как можем ние да й помогнем на нея, тъй като става все по-изтощена. Интересно е как коги хората придобиват тази мъдрост да говорят с майката природа. Това става като определени избрани момчета, още от момента на раждането, си прекарват в първите 18 години в мрак из пещерите тук на планините на Сиера Невада, като естествено останалите се грижат за тях, но по този начин децата успяват да развият способност да комуникират с духа на майката природа и в последствие да предадат тези знания на останалите и всъщност това последствие се превръщат в лидерите на племето. През 2012 година, 20 години след първият документален филм, коги хората правят нов призив и канят същия репортер, за да направят нов филм, който да бъде по-визуален, по-влиятелен, по-вдъхновяващ, защото са видяли, че след първия не е имал желания ефект и хората са продължили да изтощават майката природа. И да, ето ни тук сме сега. Ние не сме гледали тези филми. Със сигурност бихме ги изгледали и се надяваме да достигна до повече хора и наистина да започнем да се грижим за природата така, както тя винаги се е грижила за нас. Надяваме се, че ви е било интересно. Ние ще продължаваме да търсим още и още такива по-скрити и интересни места далеч от забързаната Женевия, за да може и вие да се докосвате до тези истории, които крие нашия свят. За нас наистина беше чест да прекараме един ден и една нощ при племето коги и се надяваме все по-често да попадаме в
такава обстановка. Защото е наистина богатство да видиш как хората са запазили този начин на живот по време на модерния свят, в който живеем. О! Планински рак. Look at it. Aquí es donde se muele la caña, la miel, hacen panela. Y este es una herramienta que se... bueno, lo inventaron hace millones de años y aún sigue trabajando con esto. Cada familia tiene una de estas. Bueno, gracias, señor. Ами хора, мокри сме като кокошки. А, гъската ме кове отзад. Усетих я. Ке. Ке не съм, бре? Хора, това е най-вкусният банан, който съм яла. Няма да се едно, има мед вътре. Да, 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 да. Са, видяхме този подслон тук и хората ни привикаха, даваха ни банани, има гъски кучета. Защото вече ни боли един час. Мале. ¿Ellos comen esto o no? Sí. ¿Sí? Cuando no tienen su alimento principal, uh-huh. Comen cáscaras de banano, sí, cuando no tienen maíz. Ah, maíz. Ah. Uy, esto. Esto. Puedes comer todo lo que quieras. ¿Y cómo se llama usted? Señor. Me llamo Robert Fandiño. Robert Fandiño, sí. Soy Martín, mucho gusto. Un placer. Otoniel. Otoniel, mucho gusto, señor. Lo aprecio todo. Gracias. Con cuidado, siempre. Muchas gracias, señores. Mucho gusto. Muchas gracias. Mucho gusto. Mucho gusto. Vaya bien. People loving people. Gracias. Adiós, amigos. Gracias por todo. ¡Viva Colombia! Colombia! ¡Viva Colombia! ¡Hola! ¿Qué crees sobre Barcelona? ¿Hace cuántos años fuiste allá? El año 2022 y me encantó mucho. ¡Oh! ¿Qué dirección por aquí estamos? ¿Están ellos? ¡Ejo! Bajaron por aquí. Ah, there, okay. Sí. Encontramos. Значи, докато аз викам като идиот, момчето просто погледнах към земята и видя на къде са им стъпките. И каза, натам са тръгнали. Но... Значи, двата ни похода нагоре и надолу бяха просто невъобразими. Да. Вчера 35 градуса жега. Днеска дъжд на поразия. И то пътя, не знам дали се вижда, ама това е някакъв пясък върху камъни и се сплича, ние го се сплича с него. Скочих да прескоча на голяма дупка, обаче се свлече пясък и остава. Добре си, нали? Много си забавно. El proceso para ser el líder. Sí, para ser el líder. Perfecto, buena pregunta. Para ser un líder hay que tener un buen respeto, un buen valor, una buena educación. Respeta a la comunidad, respeta a las personas. Él hace unos tiempos, cuando yo era pequeñito, él trabajaba en los primeros auxilios. Ajá. Ajá. Con la picadura de serpiente, con ayudar a las personas enfermos. Entonces la comunidad le daba mucha
confianza y mucha, lo apreciaban mucho y lo querían que él fuera el líder, pero él no dijo no, porque si yo me opongo del líder, pues ¿quién atenderá a los enfermos? Pero después de que ya tuve, cumplí los 5 añitos, toda la comunidad, toda la familia, cada una de la familia, hicieron un pagamento por él a estudiar y ayudarle a ellos, que les iba a ayudar más. Él dijo, yo no voy a estudiar. Con esta oportunidad que me dieron, voy a dejar que estudien mis hijos. Me quedo aquí y que estudien mis hijos. Y aquí estoy yo y mis otros 4 hermanitos estudiando. Y pues yo quiero estudiar comunicación intercultural. Después que aprenda yo, voy a aplicarlo a la comunidad. Hermano, okay. Muchas gracias por todo. Todo fue muy interesante. Muchas gracias. Ciao, Julian, gracias. Oh, look at the kit. It's almost like a shoe. I would step on it. Wow, kitty cat. Yo, kitty cat.